Открийте голямо разнообразие от опаковки. За по-голяма защита по време на транспорт пликовете с мехури са идеалното решение. Хартиените опаковки съчетават практичност и елегантност. Опаковките Дойпак запазват съдържанието на храната свежо и безопасно. Екологични опаковки за модерен бизнес. И торбички в различни размери и цветове. Хартиени кутии, които предлагат стил, сигурност и удобство. Подаръчни чанти, идеални за бижута и подаръци. Опаковка за парфюм, която подчертава лукса на вашия продукт. Торбички с цип със сигурно затваряне за безброй употреби. Крафт кутии с истинска естетика. Куриерски опаковки за безопасни и професионални пратки. И накрая, опаковки за свещи, която защитава вашите творения. Посетете нашия електронен или физически магазин и намерете опаковката, която ви подхожда.